السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С благословията на Бога, Джамаат-е Ахмадия, Канада, годишно събрание. Миналата събота беше и показвайки благословията на Бога, така свърши. Затова ние на Бога, колко ще бъдем благодарени, то е малко. Това беше благословието на Бога, че Той дава възможността на нас, че въпреки, че ние имаме малки средства и в света всякъде ние правим годишни събрания и само с благословията на Бога, особено всичките организации са добри. Ние във всеки отдел професионалисти нямаме. Които да работят в различните отдели, да показват хубава работа и система. Доброволци има, доброволци, които работят от момчета, худам, децата, атфал, възрастните момчета, ансар и така и жените, лъжна. Офицери също са от тях и така и работници също са от тях. Като учението, един неграмотен може би ще стане офицер и дали някой е лекар или инженер или е свършил докторант, то е подчинява на него. Няма разлика, че аз съм по-учен или съм по-високо. Това подчинение ние гледаме в Джамаат-е Ахмадия и така помагат с всякакви начини. А не само помагат, както преди ви казах, те съвършено подчиняват. И подчинявайки, каквито задължения те имат, те изпълняват. През тези дни особено всеки работник изчезва мисля за светските неща, така излича от тях. Само събранието и без мислейки за светски неща работят
Всичките работници така мислят, които представят себе си за тази служба. Това не е човешка работа, който промени мислите и така прекарва мислите, че който дава на работа преданността и смирение, то е само благословието на Бога. Ако няма да има благословието на Бога, тогава това мисъл и децата, мъже, жени, всичките работят, това няма да има при тях. Само е Бог, който на всичките работници в сърцата им това сила сложи. Тази сила сложи, че вие да служите на гостите на обещания Масия алейхи вассалам, без мислейки за светските неща, без желайки за светски неща, и да представите себе си така и да помогнете. И само заради Бога, че Той е доволен от нас и да гостоприемство на обещания Масия алейхи вассалам да е пред селта ни. Най-първо ние трябва да бъдем благодарни на Бога, че Той е на джамата и да такива работници на джамата, които служат, въпреки че те са грамотни и учени, но изоставяйки всичките неща, ако ще им кажем, че чистите тоалетните, те вършат тази работа, и да приготвят храна, те готвят, да раздават храна, те също вършат тази работа, дават за security, за паркинг, там те служат, и така и в различните отдели те служат, и изоставяйки своите желания, те работят. Децата с желания вършат своята работа. Децата, когато в хол на събранието с мълчание и с сила раздават вода, тогава това действа на гостите. Очудвайки се, те питате, че как вие в тези деца сложихте тази сила за служене на гостите. В такава състояние на света, когато мусулманите, религиозните групи, онези деца, които отиват в училища, религиозни училища, на децата и на младежите, по името на джихада, ги приготвят да вършат лоши работи, жестоки работи, бъдейки жестоки. Те опитват да убиват на невинните хора. Те опитват да убиват на живота на невинните хора. Само младите на момчета, млади момчета и децата в джамата, им те вършат добра работа. Духовна храна, когато раздават, и също с това младите момчета и момичета, те също дават вода и храна на гостите. И те участват в истинския джихад, който не отвлича животите, а раздава животи на хора. Някои хора разказват тези неща, когато малките деца с радостта и с много задължение раздават вода. И много ги обичаме. И където ние да бъдем благодарни на Бога, там всичките участващи, които слушат в събранието, те също да бъдат благодарни на тези работници. От тях много са такиви, които за организацията на събранието, преди събранието работят, и след събранието също за вайндъп също дават времето. Не гледат, че какво има за тяхната собствена работа, и нито те гледат за парите, които те
изоставиха. Някой срещнаха с мен. Те казаха, заради събранието, ако нямах отпуск, те изоставиха своя работа. Нито тези хора гледат за своя спане и други неща, само мислейки това, те работят, че ние ще служим и за организация на събранието, колкото е възможно, ще правим по-хубаво. Затова, където казвам на онези, които участваха в събранието, преди това, аз съм самия, на всичките работници, деца, гости, момчета, жени и на мъжете съм благодарен, които доброволно представиха себе си и с сила за служене те вършиха малки работи с радостта и с много задължение вършиха своята работа. Тази работа в истина, това е един мълчаливо проповед. Хората работят, но онези, които гостите идват, това е един начин за проповед. Така много хора напътстват към себе си към правия път. Един неахмади гост, един бенгали, той от Америка дойде с гостите си, които бяха от Бенгал. Той каза, Сейдур Рахман, те в целия живот се карихме с ходжите и този ислам, който те представиха, те бяха далече от сунните джамии, защото той беше против тероризма. Неговата жена каза, че трябва да отиваш в събранието на джамата Ахмадия. Затова той дойде в това събрание със своите приятели, които бяха от Бангладеш, Бенгали. Те гледаха възпитанието на джамата Ахмадия и обич и респект. Гледайки, той каза в събранието, се обърних пак отново към исляма. В последния ден той седна от другите, далеч от другите хора, защото бяха много хора, той не отиде да яде храна. Едно момче дойде при него. Той даде на него храна и вода. И след това той очаквал там, че той да върши храна и да вземе това другите неща. Толкова действа тези неща на него, той каза, че това събрание действа на него много дълбоко. Иншалла той много скоро ще стане Ахмади и влиза в джамата. И така има проповед чрез събранието. Само един момче, който върши добрини, имаше добър морал и той служи на него и така промени неговото сърце. Това момче не знаеше хадим, че дали той е Ахмади или не е Ахмади. Той с една сила служи на него, но това служене в госта промени неговата духовността. И така и няколко политици, които живеят тук, и другите хора, които живеят тук, които обикновено знаят службите на джамата и казват ги. И всеки път системата на събранието действа отново над сърцата им, че толкова хора със спокойствие сядат хората и работници мълчаливейки работят. Реп Шолте, той е член на парламента. Той каза, като винаги, днес много нещата действаха на мен. Толкова работници гледам, доброволци, и които правят своята работа с организацията. Той каза, че аз мисля,
че повече 25,000 хора събраха днес и това събрание така върви. Това показва, че много трудолюбиви са работниците и тези работници, които вършат работата, те действат тези неща на сърцата на гостите. Затова ние трябва да бъдем благодарни на всичките работници, където те служат на гостите доброволно. Там те, бъдейки мълчалив мисионер, те проповядват съобщението на Ахмадия джамат. И всеки участващ, всичките хора, които участваха, те трябва да бъдат благодарни на тях. Нека Бог да увеличава силата на тези работници и да им даде хубава награда за тяхното служене. И на всички тях, а не само за да увеличава вярата и спокойствие и техните дела да бъдат много добри, които да стават чрез учението на исляма. И така и работниците на МТА, Муслим Тарифин Ахмадия, където участващите в събранието или живеещите в Канада, които не участваха в събранието, те трябва да бъдат благодарни на тях. Там всичките Ахмади, които живеят в съвета, те също трябва да бъдат благодарни на тях. Много работници са доброволци от Канада. Някои от център Лондон дойдоха. Всичките те с сила през 3 дни на събрание с много труд излъчваха живо предаване на събранието. Този път, както ви казах, от Лондон също един тим дойде. Централният тим МТА. Те също дойдоха един диш. Чиния, това беше много използвахме това и ние бяхме свободни за времето, защото когато гледаме вземаме под наем, тогава имаме определено време и даваме повече пари. Колективно съпестявахме $15,000 и от всеки работник от своя отдел в своята работа, който върши работа. Джамаат Ахмадия, членовете на Джамаат Ахмадия да бъдат благодарни на тях и така и работниците също да бъдат благодарни, че Бог им даде сила да служат. Аллах Таала Бог казва, вие трябва да станете благодарни. Ние ще увеличавам силата ви и ще ви наградя на вас с другите благослови. Лазиданнакум, когато Бог казва, той не ограничава. Когато той награждава, той награждава съвършено и с всякакви начини той раздава своя награда. И това е работата на вярващите, че когато вършат, когато имат успех, да бъдат благодарни на Бога и където гледат слабости, там да търсят милостта на Бога и да търсят прошка от Бога. И когато има толкова голяма система, там слабости има, но гостите, които изоставяйки тези слабости, забравяйки тези слабости, те хвалиха за работата. Затова всичките работници в своите хора и на гостите да трябва да бъдат благодарени. Например, когато слабостите гледаме в първия ден за отдел гостоприемците, те не знаеха колко брой хора ще участват. Те казаха, че ние ще приготвяме 22,000 храна за тях, но те приготвиха за 20,000. Че 2,000 хора не получаваха храна и те също искаха прошка за това. Но гостите, те дойдоха да слушат събранието. В този ден или на следващия ден, ако нямаше храна за някои хора, те
не обвиняваха на никой и така те възпитаваха на другите. Един човек напише на мен, че там беше много дълга линия и когато чаках много, преди казаха, че храна ще дойде. Най-накрая казаха, че храната свърши, сега няма да дойде. Той каза, че аз много се ядосвах на организацията. Един човек, който стоише пред него, той каза, алхамдулилlah, храната свърши. Аз казах, че вие какво казвате? Той каза, аз имам сух хляб. Ние ще ядем с вода. Ако имаше храна и нямаше да изпълняваме тази традиция, днес ще изпълняваме тази традиция. Той пише на мен, гледайки това, не само аз много се срамувах, защо се ядосвах. И много това действа това нещо на моя сърце, че Бог какви хора е дал на джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Организацията също да бъде благодарен на гостите, които такива добри морал показват. Тази година организацията е показал това доброто, че те не скриха своите слабости. Те, гледайки своите слабости, те също показваха своите слабости. Това не е достатъчно. Сега, което е червена книга, те трябва да пишат всичките неща в тази тетрадка и след това да приготвят хубаво. И също искам да казвам, че ние гледаме в това място, там може да хора да събират 20 000 хора, не повече от това. А сега джамаат разрешава организацията да мислят за по-голямо място или малко. Когато аз да участвам, това място не е достатъчно. Затова трябва да мислите за това. Организацията, които те самите казаха своите слабости, и някои хора написаха на мен, ако има освен това, хората могат да пишат на организацията следващата година да приготвят по-хубаво. Най-първо написаха, че за рабите храната по-люто беше храна и нямаше храна за тях, преди ви казах. И храна пристигна 1 час по-късно, защото много дълго време те пътуват. От 30 км те докарват храна и тези елкеве, които бяха тири, те отидоха при жените. Ако мъжете имат проблеми, децата, жените нямаше да не дадат храна. Това беше добре, че тирите отидоха там. В организацията, там където приготвяха храна, там нямаха много хора. Работниците много има в джамата, но организация трябва да гледа, че ние ще вземаме хората, които имат сила за служат, а не своите хора. И онези хора, които искат да служат, те са много в джамата. В туалетните, в събранието хората много чакаха и организацията сами гледаха и койно обвинение, което пристигна до мен, те не само чакаха
някои хора болни бяха. Те много имаха проблем. И особено преди един ден аз питах за това, че дали системата хубава или не, който те казаха, че нямаше добра система. Ако следващата година, тогава те няма такава система, но временна система трябва да правят. В Лангархана нямаше аудио-видео, това е много задължително. Онези работници, които не могат да отиват в събранието, те трябва да слушат събранието. И така, те казват, че в крайна част в събранието нямаше звук, но когато аз говорих, те казаха на мен, че моя реч пристига до край, които сядат в край, те трябва да казват на мен, че някои работници правиха звук добре. Така и за арабите имаше система за превод, но те не разбраха. Някои арабите срещнаха с мен, те казаха, че първия ден не слушахме, нямаше превод. Следващия ден организация трябва да има толкова опит, че за превод за различните езици отново и отново, където има превод, трябва да бъде там, трябва да зоват, че да вземете радиото за превод, там трябва да пишат на борда, където влизат хора, там трябва да пишат. И сега няколко хората и вестниците, които пишаха, които пак се обръща нашето внимание да бъдем благодарени, че как Бога сложи в сърцата на хората. Нашия опит и работа е нищожно пред резултата. Преди които нашите ахмади от Сирия първи път те участваха в толкова голямо събрание и свободно те служиха пред Бога, защото там бяха проблеми. Когато нямаше проблем, пак те нямаха свобода и сега, когато там няма мир от много години, те няма свобода да служат. Един Ахмади Ахмад Дървеш Сахиб казва, че това е моето първо събрание. Той каза, когато влязох в събранието и гледах, че халифа е там, аз мислех, че аз първи път влизам в исляма. Той каза, най-голямата промяна има в моя живот, че моята молитва е пълна с скромността и преданността и смирение. И тази промяна трябва да има пари всеки ахмади, който участва в събрание за няколко дни, това да стане вечно. Той каза, че един канадски гост също дойде с мен. Той дойде със своята жена. Този човек беше преди християнин, сега той е атеист. Участвайки в събранието, той каза, в живота си братство за мир и спокойствие и не слушах такива речи, истински речи и знаейки за исляма така, много се радвам. Нека тази радост да отвори неговото сърце. И така и Ахмади от Сирия, Хаджи Абдулла Сахиб каза, че през 3 дни в събранието бяха такива, които няма да забравят никога. Най-хубавите хора в най-хубавата организация, хиляди хора бяха там. Всичко имаше там и гледаха, че където децата ще играят, те направиха система за тях. И атмосфера беше пълна с братство, обич. И хиляди хора участваха и раздадоха храна на тях. Това е много хубава работа. И така той каза, че речите и превод, отдел за превод беше много добре. Той каза, един журналист тим и там така и
един мусулман. Всичките се очудваха, когато гледаха организация на събранието. Особено последния реч, моя реч те харесаха. И обич на Ахмадите към своя имам. Това беше чудо за тях. И така и Абдул Кадир Сайб пише. Първи път гледах, че колко голяма работа има в събранието и как всеки работник като печеля работи своята работа без давайки проблем на други. Всеки искаше да служи на другите, когато те знаеха, че аз съм рабин. С много воени срещнаха с мен. И Мустафа Сайба казва, че въпреки толкова хора бяха събранието, много система беше. Най-повече се мислих тази духовност, която гледах в лицата на хората. Нека тази духовност да бъде вечна. И съм благодарен на всичките работници за превод и за другите работи с благословите Бога. Много имаме развити в нашата духовност. Една друга жена казва, че гледайки системата на събранието, може би да казваме, че джамаат има единство и с помощта на един на друг показват. Ние съм благодарен на транспорта, че които докараха в събранието и пак обратно докараха в къщите. Различните хора от различни раси, бъдейки на едно място, работиха само за един цел. И това съобщение на исляма да разказва на света. Хусейн Дин Сайб казва в събранието. Този момент, който прекарах в събранието, това беше най-хубаво време в моя живот. Аз гледах събрание през МТА и се молих, че моя Бог дай възможността на мен, че аз да бъда в събранието с халифа. И не мислех, че толкова бързо Аллах ще приеме моята молитва. И толкова много повече Бог ще ми даде, отколкото се молих. Аз седнах пред съсената в събранието и мислих за трудните дни и болките, изпитанията дойдоха пред моите очи, които прекарах в Сирия и в Турция. И тогава бях благодарен на Бога и казах, че бяха тези изпитания и сега са тези дни, когато седейки пред халифа, това е благословието на Бога. Един приятел от Сирия, Фраз Сахиб, той каза, първи път участва в събранието на джамата. Гледайки толкова хора се страхувах, че те хора не бяха от Канада. Може би написаха превод 10. Се страхувах. Може би с обич той каза, те не само бяха от Канада, те дойдоха от кътчета на съвета. Те не бяха от един народ, те бяха от различните раси и народи. И така и в събранието използваха новата технология и хората починяваха на организацията. Това увеличи моята вяра. Най-повече се радвах от това, че халифа беше там и неговите речи. 3 дни слушах на него. Така той казва, те бяха няколко Ахмади, нови, старите разказваха тези неща от Сирия, които преселиха заради състоянието в Сирия. И сега гостите, които не са Ахмади, как отвориха консулат от Германия. Той каза, че аз дойдох преди 4 седмици тук, не знаех повече за земята. Той каза за учението на исляма. Той слуша моя последния реч. Не слушах такъв реч преди това. Аз гледах
че много позитивно мислите вие. За мен той казва, че с истинския начин вие представихте на исляма, който казва за мир и обич. И във всяка дума гледах истината, че дано, че колкото медиите дават време на терористи на Ирака, ако ще дадат времето на посланието на мира, че това ще стане много добре. Всяко изречение беше много добре. Аз също, колкото това съобщение ще разпространявам, и те стават нашите посланици с благословите на Бога. Един член от парламента, Джуди Сайба, всичките хора я знаят тук. Тя казва, че вашия халиф, като положението има, той дава на вас работа, че обич към всеки, омраза към никому да разпространявате в целия свят. И повече от това, че мусулманите и не мусулманите, с тях да отношение да имате с мир и да участвате с справедливостта. Ако няма стане, тогава третата война очаква на нас и ние гледаме това нещо. Обикновените хора и политиците заедно трябва да работят за мира в света. Всеки от нас, всичките мусулмани и немусулмани, трябва да разпространяваме това съобщение, че хората да знаят, че терористите, техните дела нямат отношение с исляма и това тероризма, който за своите цели обвиняват на другите. Опетняват на другите. Една църква от Севен-Дей евангелист гост дойде, той каза, много се радвам, че халиф в своя реч за мир и спокойствие каза, то е много задължително хора да знаят за Джамат Ахмадия. Джамат Ахмадия, която работа върши, хората да знаят тази работа. Те не са мусулмани, които медиите показват. Истинското учение на исляма е много мирно учение. От Бели един мер дойде, който беше в Великобритания също, той каза на мен, че това вашия реч много действа на моето сърце, както вие разказахте за международни отношения. Аз знаех, че халиф не само възпитава на Ахмадите, но той напътства на всичките хора в света. Тези думи, които каза той в своя реч, няма да забравя никога този реч. Един гост от тук мир, той дава това съобщение на джамата, че ние трябва да увеличаваме нашата духовност и да бъдем добри с всичките хора. Това е съобщение, което взехме. Дали ние каква вяра имаме, ние трябва да помним, че каквото вашия халиф учи да разпространявате мира в света, ние, това е нашето задължение да изпълняваме това нещо и да участваме в тази работа. Един гост от Бримптън, той каза, в събранието само едно съобщение получих, че да разпространяваме мир. Един гост казва, той слушайки последния моя реч, той каза, че бях много чуден, нямам думи да разказвам чувствата си. Една жена, която е член на парламента,
Ясмин Танси Сайба. Тя казва, че обещанието на халиф с негови реч с жените едно нещо, че една майка е основа за семейството си и възпитава на цялото общество. Една жена Мерин казва, че това е моето 9-то събрание, но слушайки много се очаквах речта на вашия халиф и гледах, че всеки среща на другия с много уважение и знаеха всички, това беше много хубава работа. Събрание, секоти и система за забука беше много хубаво и превод радиото беше много хубаво, че освен това нямаше селта да участвам в това събрание, защото че нямаше възможността да слушам на речта на халиф, като винаги. Тя казва, че вие с много уважение се срещате с гостите, иначе ние сме благодарни на вас. Хиляди Ахмади с мир и обич, гледайки на тях, много това действа на моето сърце и тази картина в Европа и в Арабия обратно беше, като там гледаме. На годишно събрание всичките гости, които идват с благословието на Бога, те се връщат с добро намерение. И много от тези неща действат на гостите. Особено от Централна Америка и Северна Америка хората идват в наши събрания и когато гледат положението на събранието и тези неща, които са против исляма, те изчезват от тях. И в тези държави нашите мисион е нов. Някои Ахмади от 1-2 години направиха бейт. Там са нови джамати. Там има проблеми и които офицери идват на събранието, гледайки истината. Ние имаме възможността да работим там. Те помагат на нас. Повече хора от такива държави идват в Великобритания. Те също участваха тук. Затова събранието за този начин отваря пътищата за проповед. Годишно събрание, където за своите хора, където величава духовността, там на гостите има възможността за добро отношение с тях. Хората знаят за истината на исляма от няколко време. Състоянието в мусулмански държави и заради това, което има състояние в света, в медиите също се обърнаха внимание към джамати Ахмадия. И хората, които живеят в света, най-първо това е благословието на Бога, че хора се обърнаха внимание, че преди това, въпреки че ние казахме, те ни дойдоха. Но след това нашите младите, те също работиха, трудиха, които правиха отношения с медиите, с благословието на Бога. С много широко те имат отношения. В Канада медиа тим, в който са младите момчета и момичета, с много труд, с преса и с медиите те имат хубави отношения. Аз не знаех, че в Канада нашите младите толкова работят в когато дойдох тогава разбрах,
с благословите на Бога, машалла, с много труд младите работят. Много момчета ги гледах, че работят. Това е също един проповед, който чрез преса нашите момчета проповядват. Те имат много сила. Някои от тях великите вестници и с каналите те имаха отношения. Няколко канали много добър респонс дадоха. Някои казаха, че ние нямаме интерес за религията, за това няма да излъчваме новина. И ако вашия халиф е дошъл, ние нямаме отношение, ние няма да идваме. Някои младите притесняваха с това, но Бог, те да имат по-силна вяра и показват такива неща, дава възможности. Например, един канал или вестник, те имаха се контакт, но те не показваха интерес. Един сирин каза, че аз докарах. Може би това беше тим за журналистите. Тези младите искаха, че тяхният член нека дойде на събранието, че истинското съобщение Ахмадия Исляма да разпространява в народа. Както ви казах, че Бог самия върши своята работа. Този канал те направиха една документация за Сириан. Те, когато търсиха имигранти от Сирия, Бог искаше, това така желаеше, те, когато срещнаха Сирията, всичките бяха Ахмади. Те казаха, ние имаме нашето събрание, идвайте там, там вие ще знаете всичките неща, там ще говорим с вас. И така, този медия, който преди отказваха, те дойдоха. И така Бог разпространява съобщението на джамата с различните начини и медиите, които имат работа в света, те разпространяват съобщението на джамата Ахмадия и тези Ахмади, които работят за това, на тях казвам, че повече с труд и скромността да вършите тази работа и разрешавайте тази работа. И винаги трябва да помните, че това е благословието на Бога, който винаги помага на нас. И винаги да търсим това. Някои хора от медиите, вестника, радио, ТВ, първия ден, когато беше първия ден на събранието, в петък те дойдоха. Имаше прес конференция, те взеха интервю. Те разпространяваха това и така излъчваха тази програма. И хората знаят за Исляма и за джамата Ахмадия. На тях дадох съобщението на обещания Масия алейхи салам. Аз винаги опитвам, че както е възможно, където те питат за джамата Ахмадия и за положението в света и да свързвам с предсказанията на обещания Масия алейхи салам и да разказвам за идването на обещания Масия алейхи салам, че хората да знаят истината на Исляма. Така медиите, които излъчваха новините, накратко това, че най-великите вестници, Toronto Star вестници, Globe and Mail и National Post, те излъчваха новини, публикуваха книга. 3.9 милиони хора пристигнат в съобщение до тях. 25 другите вестници също разпространяваха новини. 5 милиони хора пристигна до 5 милиони хора. Урду, бенгали и повече от 300 хиляди хора пристигнат в съобщение. Най-голямия радио стейшн в Канада, 680 News, и
2.5 милиона хора слушаха програма. Отношение Twitter, Instagram, Facebook, Telescope. Чрез това повече от 2 милиона пристигна съобщението. CTV, Global TV, CTTV, Rogers TV и CBC. Повече от 16 и мейнстрим ТВ канали излъчваха новината за събранието. 2.5 милиона хора до тях пристигна. Урду, бенгали за другите езици пристигна до 100 000 хора съобщението и колективно чрез ТВ те казват 6.6 милиона хора, чрез вестника 2.8 милиона хора, радио 3.5 милиона хора, социал медиа 2.8 милиона хора. Колективно те казват 16 милиона до 16 милиона хора пристигна това съобщение. Ако накратко ще казвам, по-малко до 10 милиона хора пристигна съобщението на събранието и на съобщението на Джамат Ахмадия. Тези новини, които аз гледах и слушах по медиите, с много истинския начин те излъчваха новината на Джамата и на нашето учение. Това е работата на Бога, който Той върши. И хората се познава с Джамата, но с това нашето внимание трябва да се обърне към това, че да не се радваме с това и да гледаме духовността си и да увеличаваме нашата връзка с Бога и да мислим това е грех, на когото Бог казва е грех, и да вършим това, за което Бог изповядва на нас. Ако Бог дава възможността да служим, това да знаем, че това е благословението на Бога. И всичките длъжните хора и работниците да изпълняват своите работи чрез се страхувайки от Бога. Всичките участващи в събранието да гледат, че дали каквото слушахме от събранието, дали ние вършим това, дали опитваме това да стане част от живота ни. И така да гледате, че как ние винаги да вършим добрините и да опитваме така да вършим. Това е истинската благодарност на Бога. Това не е временна благодарност. И винаги да гледаме това нещо. И това е на който Бога увеличава с своите благословия. Нека Бог ни даде възможността да вършим тези дели, работи, с които ние да имаме истинската връзка с нашия Бог. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.